И здравейте хора, днеска ще отвориме 5-те легендари стар дропа. Не знам дали съм готов. Надявам се да ми се падне поне от 3-те акаунта Пепко, Таплес Плей Меси, да се падне поне един легендари брола. Поне един. Така. Първата легендари звезда. По-голя отворим. Няма си къснете смисъл. Така мисля. Така. 3, 2, 1. Аха, Сивчо! Аха, Сивчо се спи, но и сега ще го събудим. Събуждай се, пиле. Ай. Вземаме му лъпичката и натискам. Сивчо натискам. Браво, добре. Надявам се да им потрябва поне. Не съм се само. Добре. Дай си, браво. Мака! Сивчо не се събуди, моля те. Тази звезда аз съм се отворя. Добре. Хайперчарж на Гозила. Така. Хайде. Хайперчарж на Брок. Браво, два хайперчаржа. Мерси си, че. Така. Отиваме от другия акаунт. Чай, обаче да видим скинчетата. Кои скинчета ми се паднаха? Само един скин, така мисля. Само на Брок, добре? Да. Виж, сега това долесня легендари броуъра ми долесня. Така. Move those feet to the boombox beat. Къде си кинува? Его. Boombox, baby. Ooh, you got destroyed. Аз съм радостен от това. Поне за едния акаунт. Събирам. Хора, вече сме в Меси акаунта. И ето ви петте нови дроп. То път ще си ги отварям аз. 3, 2, 1. Хайде, моля те. От сега почва гадно, казвам ви. Нов герой, Нани! Ще го пробвам. Стига, бе. Брат, ако ми се стар пауери, бе, сега ми трябва. Окей, два нови героя. Окей. Ако е трети. Честър! Watch me as I move in a direction. Surprise! Три героя от един акаунт. Два епик, един легендари. Това не мога да го вярвам. В този клип ще играя с Честър. Казвам, ще играя с Честър. Селотен от Пепко. Тук до мен брат ми сега ще отвори той 5-те легендари стар дропа от Пепко. Надявам се там да се падне поне. Ай сега, какво стана? Ай кажи ми. На Пепко ли? Аз съм почил от таблиците. Дай, и 5-те, отваряй ги. О, боже мой.
Добре, бол. Само нето лаги. Не, мамата. Не един герой от тебата. Какво е? Дай, моля те. Моля те. Няма нищо. Няма нищо. Кой е окей? Поне 2 скина се паднаха, чакай. Let your spirit soar. Да, бо обаче много въпадите. Day and night cannot dwell together. Скинове бяха ли се паднали? И на още един май беше. Да, на скил. И на Лола, и на скил. На Лола, чакай. На Лола скина е обаче много як. От таб летсплея си омова, много я искам, но от тук ще се. От тук ще се. От тук не. Mortis, bringer of doom! What's this? Скин обаче много ме кефи. Аз си искам. И аз го искам този скин. Лола, къде е Лола? Exit stage right. Hola, darling. Hola, darling. Добре, тя 5 легендари стара група. Доволен съм. Падна ми се Честър. Доволен съм. Наистина нямам грешка. Някакъв друг скин не е. Така мисля. Нали? Да. Еми, нека да преминаме към... Знаеш кой искам да направя тук една игра? Това беше за този акаунт. Нека да преминаваме към... кой акаунт? Към кой? Дано да е звезда. Не. Към кой акаунт да преминам? Към Top Let's Play. Дай към Top Let's Play. Ето ни в Top Let's Play. Сега, кое ни се беше паднало да се припомня? Добре, това ми се беше паднало, но... Нямам да играш да спомня скидането. Боби, беше ли ми се паднал някакъв скин от Top Let's Play? На Брок, да, друг. Аха, да, Hypercharge. На Бъс и Брок. А то тогава другите неща какви бяха? Аха.
not tough enough. На пен беше от Петко. Ама добре да преминаваме към Меси акаунта. Ако ме питате Меси и Роналдо, аз казвам Let's Меси. go. Come on, zip zip. Не го ми питате защо, така искам. Роналдо е слаб. Просто Роналдо отхвърля. Халит играе ли? Can't believe I Халит have се е to do върнал this. акаунта ли? Бог, къде е? Да. Хакера му игра. Да. Добре. Американ ми се беше паднал това. Ha! Get him, Spooky. Беше ми се паднал Нани. За накрая ще оставим Честър. Should have read the terms and conditions. Oh, did you burn yourself? I've got you in my sights. Добре. Добре, сега ще играем с Нани. Знам, докато не дигнем 100 купи с самия герой, няма как да... Да, забравя да ви кажа, на Меси акаунта нямам Едгар. Срамота. Чакайте, срамота те ударя, срамота. Какво е това? Или какво? Не можах да играя. Едно време не играх играта, ама сега почнах да играя. Аз се играе повече. Тя зарибява. Ако я пъжете да играеш, тя зарибява. Потом хакера да го е банал да. И на някакъв също ме му се да гледам. След цял месец няма ми дали Legendary Star Drop, ще отворих 5. И честър ми се падна, да. Поне радостен съм. Знаех, че поне от тези 15 Star Drop ще ми се падне поне един Legendary Brawler. И ето го. Дойде. Така му брат ми вика, че искам да ми се падне честър, ама
На мен ми се падна Честър. Добре, нека да преминаваме с Бел. Бел е слабен. Gotta get a hot start. Time to brawl. Gotta do everything myself. А защо да бърз нагоре, бе, брат? That's why they call me the Golden Arm. Show some respect. Нещо ти... Тю-рю-рю-рю. Драко, Драко, Драко. Кога ще те взема тебе тапанар, Драко? Ще снимаме видео на Ф. Ама чакай, чакай. Сбърти видео. Ето го Чезър. Сега вече играем с Честър. И ето е моята огромна мечта. Да играя с нов легендари броуър, който ми се е паднал. Така. Нещо не ме хихте. It's time for battle. Просто се радвам. You want some with that? Best wishes. Let's run around and do random things. Go team. Много съм радостен. Много! Уху! Teamwork for the win. Yeah. Nice pickup. Hope that made you feel better. I'm I might be a joker, but I'm nobody's fool. What if we almost have it all? Добре. Ага. Това го заразява. Synergy is the key to Хардо. Watch me as I move in No suffering, and I like open for business. Another satisfied customer. Oh, so much anger. I smell suffering, and I like it. Как ходи? Как някакъв... Oh my god, hashtag pain. Така хора. Мисля това да е от днес. За мен, за вас, каквото и да е. Просто, ако сте ми донесли късмет, много ви благодаря. Това, което аз съм доволен от себе си, това, което направих. surprise. Мога да кажа, който ми е дал подкрепа. Да, жив и здрав. Кой да правим? Жив и здраве, така. Кой ще е да казвам? Да, чао. Това, мисля до тук да приключим, защото направихме бая.
Бая голям епизод. 20 минути. Ще само да видим това. Аха, те поредица. Добре. Фен. Чао, чао.